искам да разкажа за един детски спомен, свързан с израза, който много често се ползва, особено за хаоса през последните 20 години, който съществува в нашата страна. Казвам хаоса, не казвам демокрация, защото това още сме много далеч от истинската демокрация. Това изразът е: в мътна вода риба се лови. И край нашето село минаваше река и на определени места, на които има през лятото непрекъснато вода, защото там извира вода и винаги има риба в тези извори. Ние ги наричаме вир, този извор. И батковците вкарваха биволите в този вир и заварват от двете страни, понеже там брега е висок, да не могат да излязат. И един от батковците хваща на един бивол опашката и започва да го бие, и всички биволи се въртят в кръг в водата, докато всичката тиня от водата, от дъното се изкачи нагоре, и тогава пускат биволите да излязат, избягват, и батковците започват с торбичките да гребат по повърхността на водата, там където изкача рибата, защото тя не може да диша от тинята, и скача на повърхността, за да си поеме въздух, и батковците с торбите хващат рибата. И после ние се наслаждаваме, печете, други носят в къщи. Така че такъв е произхода на този израз: в мътна вода риба се лови. Първият въпрос, който искам да засегна, е: кой е инициатора на тази идея за премахване на съветската армия, паметника на съветската армия? Доколкото разбрах, един от инициаторите е журналиста Иво Инджев. Аз считам, че най-малко той може да бъде и има моралното право, защото така, от информацията, която се публикува в вестниците, той е обучаван от държавна сигурност, използване от държавна сигурност, ако е верно това, което се изнася в медиите. И сега той да бъде моралният стожер, дали трябва да съществува паметника на съветската армия или не, считам, че е кощунство с чувствата на българите и с паметта на хората, които загинаха за освобождаване на Европа от хитлеристските полчища. Лично мое убеждение е, че паметникът на съветската армия трябва да остане, и той да се остане на това място, на което е построен. Защо? Някои твърдят, че съветската армия е окупирала България. Дори и да е имало съветска армия в България, тя е дошла по силата на споразумението с великите сили. Те са си разпределили зоните на влияние. Знаем, Гърция, Италия, там пребиваваха английски и американски войски. В България, Румъния и източноевропейските държави пребиваваха съветски войски, но това е по силата на международно споразумение. Второ, съветската армия е тази, която освободи Европа от хитлеристските нашественици. Ние знаем колко жертви даде съветската армия край Сталинград, край Ленинград, днешния Петербург. Така че, ако не беше победата на съветската армия, България и европейските държави едва ли щяха да бъдат освободени, и едва ли и Англия, Франция щяха да съществуват, и включително и Италия, както е сега. Така че този паметник трябва да служи за поклонение пред паметта на всички онези съветски войници, които допринесоха за освобождаване на Европа и за спасяване на цивилизацията от Хитлер.